Ръководствата на община Сопот и ВМЗ постигнаха споразумение за дължимите от дружеството 2 милиона и 500 хиляди лева за местни данъци и такси на общината. Стана ясно днес. Двете страни обаче отказаха да съобщят параметрите на споразумението. Смея да твърди, че това, което ми беше предложено днес, удовлетворява напълно нашите искания, моите персонално като кмет на община Сопот. И разбира се, тяхното актуално състояние в момента, така че да не натоварваме производствения процес, да не създаваме проблеми за ВМЗ. Изпълнителният директор каза, че са постигнали взаимно изгодно споразумение, което по никакъв начин няма да се отрази на основната дейност на завода. Няма да се отрази върху заплащането на заплати, аванси, поетите ангажименти финансови към други институции, доставчици, контрагенти. Няма да има изменения в политиката на ВМЗ. Процесите, които са започнали като реорганизация, като инвестиционни проекти, те ще продължат. Споразумението е много добро, удовлетворява ВМЗ. Кметът на Сопот заяви, че е доволен от днешното споразумение. Средствата, които ще получат, са достатъчни, за да бъдат разплатени задълженията на общината. Но кметът отказа да съобщи цифри. Пак ви казвам, конфиденциална информация, не можем да си позволим да я коментираме. И в проценти няма да ви кажа. Смея да твърди, че това, което ми беше предложено днес, удовлетворява напълно нашите искания. Синдикатите от ВМЗ коментираха, че след постигнатото споразумение няма да окупират общината, както заплашиха преди време.